новата седмица, 3 януари. Да, море, но спри да се давиш. Това ми е над слова. Да, море означава... Да, много е. Море от информация, море от енергии, море от възможности, море от предложения, но спри да се давиш. Това е първо и основно. Значи, тройка, единица, двойка и седмица, това са числата на деня. Съответно, това са божествата. Брихаспати, Сурия, Чандра и демона Кето. Или Асурата Кето. Какво имаме да правим? Да удостоверим кои са опасностите и да разберем съответно как да стоим на страна. Някои от нас имат склонността да се давят. И затова започвам от там. Разглеждам случаите на удавници. Или... Да. Окей, какви видове удавници? И казвам... Да, някои от случаите на удавници или на удавяне са случайни. By accident. Случайното удавяне? Добре. Обаче има други, които са purposeful или такива с намерение. Не са случайни. Айде да кажем not by accident. И от тях веднага мисля кои са. Значи едното е homicide. Знаете, че имам английски дневник. Едното е убийство, другото е suicide. Естествено, имате непредумишлено убийство и имате предумишлено убийство. Имате по невнимание, убийство по невнимание, например. Без да искаш. Даваш назаден с трактора или с крана и премазваш колегата. Или кучето му. Значи има непредумишлено убийство, има предумишлено убийство. Когато говорим за море, когато говорим за голяма вода, буквално искам да си представите такива знаци, нали, които искат да те запазят да не се давиш. Например, такива сте виждали на морето, виждали сте на плажа, на бреговата ивица, виждали сте такива до големи водоеми, до езера, особено където са публични местата, при басейните със сигурност. Например, не пийте алкохол, нали, внимавайте, защото е примерно хлъзга в пода и така нататък. Нали, не ходете да плувате, ако сте употребили опиати. Има най-различни предупреждения. Каква е целта? Естествено, говорим обикновено за някакво комерциално, частно или публично управлявано място, водоем, или предимно с ваканционен, да кажем, характер или развлекателен. По някакъв начин знаеш, окей, тук са туристи и трябва да дадем указания на туристите. Нали? Не можеш по целия свят да стоиш, не се давете, това е голямата вода, би трябвало да сме достатъчно умни, за да се сетим. Но повечето хора не се сещат, особено ако са се наквасили здраво. Между другото, понеделник е свързан точно с това. Понеделник е свързан точно с пиенето. От една страна вода, от друга страна мляко, но пък и на вино. И съответно на по-тежки варианти. Ферментираните напитки са свързани, освен с раджагуна, естествено после и с тамагуна. Замъгляването на съзнанието. Нали? Тоест, имаш желание за нещо, искаш да го удовлетвориш и опиянението. Между другото, типично тема, свързана с понеделника. Опиянението, махмурлук, трудно начало на седмицата. Така че, бих казал така, ето ви един от отговорите, или ето ви едно от направленията. Не се давете заради махмурлук. Нали? Тоест, не бъдете в несвяст. Не се докарвайте до несвяст. Това е много съществено. И стойте надалеч от водата. Ако ще пиете, ако ще губите съзнателност, ако ще ставате неадекватни, нали? Правете го на ограничените места. Много интересна тема, между другото. Точно отново, тройка, единица, това е отговорност. Обществената отговорност е свързана също с единицата. Отговорност по отношение на себе си, отговорност по отношение на децата, също единицата. Отговорност по отношение на тези, които не могат да носят отговорност за себе си. Например, както един преподавател или треньор носят отговорност, учител, разбира се, има леко нюансиране, преподавател и учител са различни неща, инструктор, различни неща. Естествено, държавата,
общината, нали, има различни нива на отговорност. Няма да занимавам си с как се казва това, юридически, исторически аспекти на всичко това, но най-общо, още веднъж ви казвам, спрете да се давите. Много е. Тройката е свързана точно с тази необятност. И естествено, човек се дави в различни неща. И едно от направленията на нашите разговори и подготовката е спри да се давиш в морето от дезинформация. Защо дезинформация? Ами, не се ли казва морето от информация? Да, казва се морето от информация, но се замисли днес на ведически план, на ниво на абсолюта. В центъра на ведите е абсолюта. Абсолюта е личност. Абсолюта не е просто абсолют. Ами, например, абсолютно твърдение. Най-голямото нещо, най-дълбокото нещо, най-високото нещо. Абсолюта е личност. Това е личността на Бога. Та, ако погледнем по същина или по същество, в същината, есенциално, верите, всъщност информацията, всяка информация е дезинформация. Още веднъж ще го кажа. Всяка информация е дезинформация. Информацията практически е илюзия. Ние се давим в море от илюзия. Така че на ултимативно ниво, ние самия факт, че идваме в материалния свят, самия факт, че се раждаме в тяло, вече означава, че сме се хвърлили в морето или в океана от дезинформация, океана от илюзии. И е сигурно, че ще се отдавим. Сигурно, че ще се отдавим. И на тази светла нота смятам да ви изчета числата и отново да ви припомня, че имаме число на душата и число на съдбата. Едното е свързано с склонности, предразположение, това е душата, а другото е свързано с задължения, дълг, съдба, това е числото на съдбата. Значи събирате всички цифри от рождената си дата и получавате числото на съдбата си. Трябва да се научите или трябва да се стремите да постигнете тази крайна окончателна дестинация. Тя е теистична, тя е тео дестинация. Тя е божествена дестинация и да, божественото е аспект или някаква част от собствената ви вибрация. Божественото може да бъде открито не само в църквата, не някъде много далеч, не някога, не след години, не след като умрете. Божественото може да бъде намерено в рамките на живота и съответно в сърцевината на нещата. Така че докато си задаваме въпроси, докато изследваме отново викания, да не оставаме на повърхността, да не бъдем мързеливи, да не се задоволяваме с лесни отговори, да продължим по същество. Да дълбаем надолу, надолу, надолу. Да, ще има не особено приятни пластове, но ако стигнем където имаме да стигнем, ще открием истински важното. Или ще открием абсолюта. И това е задачата. Всъщност, задачата на търсещия е не просто да намери нещо, не просто да намери себе си, и неговата задача да намери абсолюта. Може би за някой от нас да намериш себе си и да намериш абсолюта е едно и също, но не е задължително. И така, спрете да се давите, колкото и да е голямо морето, колкото и да е голям океан, не се давете. И да, има различни видове океани, но в океана от информация избягвайте, в океана от дезинформация избягвайте да се давите. Ще говорим за различни стратегии, евентуално. Ако е парадоксално, че говоря толкова много неща, и на време да ви казвам, спрете да се давите, но да, мисля, че може да останете. Най-малкото, нали, това е като да ви хвърля пояс или въже и да ви кажа дръж се или дръжте се, не се давете. Морето няма да си иде. Независимо аз какво искам или вие какво искате. И така, числата на седмицата ще бъдат 3-1-2-7 днес, 4-2-9 утре, 5-3-5 срядата и 6-4-3. Почваме с сила за успех за тази година и ви припомням, това е годината на шестицата, т.е. това е годината на материализма, годината на материалността. Материята може да бъде твой враг, може да бъде и той помощник. За нормалния човек, ще ви цитирам, некой да е Чък Паланюк и разбира се Тайлър Дърдън, кого други го мога да цитирам. Боен клуб, за който не се сеща какво говоря, ми е референцията.
нещата, които притежаваш, на които си собственик, the things you own, end up owning you. Нещата, които уж ти притежаваш, накрая притежават теб. Ние си въобразяваме, че притежаваме неща, обаче се оказва, че нещата ни притежават. И съответно това е една от големите заплахи на тази година. Както всеки мъж, който си въобразява, че може да притежава една жена, се оказва притежаван. Всеки човек, който желая да си купи имот, къща, разбира рано или късно, че бива притежаван. Всеки човек, който смята да се здобие с позиция, разбира, че позицията го притежава. Всеки човек, който иска власт, който иска лъст, разбира, че накрая той е слугата. И ние всички искаме нещо да ни служи. Аз ще имам това, то ще ми служи. Не, ти ще му служиш. Колкото по-рано се отрезвиш, колкото по-рано го разбереш, толкова по-добре. Нали? Ако се стреснеш, че след малко си отдавник, малко повече ще си правиш сметката и малко по-внимателно ще купонясваш. Купонясваш, ще се забавляваш и съответно ще празнуваш. Нали? Това е. Така че, да, би трябвало една отрезвяваща, как да кажа, перспектива да поддържаме и да внимаваме. В годината на шестицата може да ни се стори, че ние държим нещата, но всъщност това, което си мислим, че ние държим, държи нас. То ни държи, не ние него. Може да каже някой взаимно. Абе, мани ти взаимно. Количеството и качеството не са в наша полза. 7-5-6. Така, 6-4-3 е четвъртъка. 7-5-6 е петъка. Това е месец единица. Но, събран с шестицата, 6-1 прави 7, което означава илюзии, хипноза, заблуди, фантазии, нали? Мисля си, ама аз мислих, че аз не знаех, че така ще стане. Това е класиката. Аз не знаех, че така ще стане, или аз не мислих, не вложих това. Това са все тълкования на седмицата. Не очаквах, и то така си беше. Ето и други седмици, или превод на седмицата. Окей, така че пазете се, внимавайте цял месец. Празни обещания, фалшиви надежди, ето всякакви подобни ситуации, явления, умозаблуди, грешни тълкования, загубени в превода, неправна интерпретация. Всичко, което е свързано с горните, естествено вие ще измислите още варианти, който иска. 8, 6 и 8 е съботата, 9, 7, 1 и 4 е неделята. Спри да се давиш. Той е смисъл. Да, казахме, не бъди немърлив, не бъди небрежен. Отваряй си очите. Нали? Бъди нащрек. И съответно не запускай внимателността си. Запускай. Как се нещо? Не оставай да се влуши. Занемаряваме пак в момента, да, запуснат, т.е. нали, внимавайте, защото запуснато съзнание. Околните също са с запуснато внимание, така че трябва да внимавате този месец, да не ви случат странни неща, неприятни неща. То не е нарочно. Аз не е нарочно. Не знам как стана. Това не беше нарочно. Извинявай много, не беше нарочно. Така е, само че играчката и плачката вече са се случили, така че внимавайте с този месец. Ако човек знае, че не е на себе си, ще внимава. Ако знае, че другите не са на себе си, ще внимава още повече. Нали? Така че пазете се, пазете и другите, да. 6 и 7, това означава винаги в материален план. Значи ще имате материя, материални теми и разбира се его. Разбира се, ще имате някакви аз, за мен, моето. Нали? И това ще се проявява по различни начини. Опасно? Пазете се. Това е. Другото е, не бутайте хората, особено пияните, нали? И как се нарича това нещо, надрусаните. Не бутайте пияни и надрусани в басейн. Нали? Защото в крайна сметка ще ви съдят. Ще ви съдят за убийство. И ако вие се опитате да се докажете после за невинни, аз го убих, ама, нали, в най-добрия случай хомисайд вместо мърдър. Тоест, не предумишлено вместо предумишлено, евентуално ще ви намалят присъдата. При всички положения ще бъдете съдени. Така че пазете се, внимавайте. Това, че хората са беззащитни, не означава, че трябва да ги бутаме.
Знам какво казвам, умишлено го казвам. Не е забавно, не е смешно и ще завърши зле. Не бутайте хората в морето. Направи ми впечатление в един от курсовете, които карам, като обучаем. Колко много е нараснала информацията и съответно да ви шашна съвсем и така противоречиво на това, което казвам, малко да се подавим заедно, или малко да поплуваме, или да погледаме къде обикновено се давим. Значи, говоря ви за 60 секунди, за една минута. Хората похарчват 1 100 000 долара. За една минута в интернет. Хората изглеждат 764 000 часа Netflix. За една минута 4 милиона неща биват търсени в Google. За една минута 1,3 милион логвания се случват за Facebook. За една минута 19 милиона SMS-а биват изпратени. За една минута в YouTube 4,7 милиона видеа биват гледани. За една минута 400 000 приложения биват свалени. За една минута 694 000 скролират в Instagram. За една минута 194 000 души твитват. Всичко това се случва в една минута. Да, огромно е, да, море е, да, океан е. Данните, които ви прочетох, естествено са приблизителни на база на някаква извадка или някакви изчисления, са за меродавни евентуално, валидни, за 2020 година. Т.е. преди 2 години. Сега нещата са се увеличили. Като си имам предвид какво случва за една минута, какво случва за 60 минути и какво се случва 60 по толкова, да не? И какво се случва за 24 часа. Голямо е, но не се дави. И разбира се, информацията е свързана с обмен. Това, което влиза в тебе, малко или много предопределя това, което излиза, ако ние сме фабрика. В нас влизат идеи, образи, звук, трептящи частици, както ги наричат едни преподаватели по звук. Трептящи частици. И тези трептящи частици ни карат да мислим неща, да чувстваме неща и разбира се да взимаме решения. Те ни определят настроението и много други неща още. Но от многото неща, които си записах да имам предвид в този разговор или монолог, който се надявам да бъде и поучителен, едно от важните неща е буклук на входа, garbage in, буклук на изхода, garbage out. Ако нещото е некачествено на входа на фабриката ви, най-вероятно ще е некачествено и на изхода. Така че пазете се, не поемайте много буклук, не пийте от солената вода, дръжте се за въжето или там дръжте пояса и чакайте да дойде някой да ви измъкне. Но не забравяйте, като ви измъкнат, да не се окаже пак, че тръгвате да се давите. Нали? Има такива суицидни типове, които постоянно си търсят начин да се отдават. Така че престанете да правите лоши решения. И в тази връзка много интересно замислих се за паралела между български и английски. На английски американците, както и англосаксонците, няма значение, англичаните правят решения, те ги създават, произвеждани. They make decisions. А на български ние взимаме решение, което е много забавно, което отново може да ни покаже кой е повече единици и кой е повече двойка. Ние взимаме решение, някой друг го е произвел решението. ние взимаме решение, а друг го прави. Бъдете много внимателни и се пазете в годината на двойките. Какво ще вземете и какво ще последва.